ваши превъзходителства, гости, колеги, приятели. Първо благодаря за помощта, която и Конрад Аденауер и Ханс Зайдел оказват и на нашата политическа партия, и на българо-германската камера. Благодаря и за поздравите от канцлера Меркел. Ние, понеже в България имаме много по-важни теми и Брекзит много не ни касае, но действително Европа се тресе в тази ситуация, защото 1000 дни минаха, по най-важните теми общия пазар няма разбирателство. Моето лично мнение е, че няма и да има разбирателство. Една от най-мощните икономики в света, Великобритания, се тресе. И аз затова исках и графиката да видите. Когато беше финансово-икономическата криза в света, в Европа, и тя веднага излиза на графиките и в икономиката в България. Така че някой, който си мисли, че Брекзит е далеч от другата страна на Европа и нас не ни касае, дълбоко се лъже. Сътресенията ще бъдат изключително тежки. И това исках и да кажа. Една държава като Великобритания, дето се вика пример за нас. Виждате, от войната не е имало такива гласувания. Отнема се право на правителство да взима решения. Задействат се клаузи от Конституцията, които не сме и очаквали, че може да стане въпрос да говорим за Великобритания. И разбира се, всички ние чакаме 12 април, защото чакаме, но всички, колкото и да изглеждаме оптимисти пред камерите, строят митници, назначават митнически служители, подготвят се КПП-тата и всички и наши министерства включително се готвим за излизане от Брекзит без договор. Последиците ще са много тежки за всички. Понеже Германия винаги е тази, която плаща сметките, затова предполагам, че и канцлера най-много се тревожи. На тази графика отговарям само на моите политически опоненти. До 2009 година, когато ние поехме управлението на страната, вноса от Германия за България, при тяхната икономика така добре развита, е два пъти по-голям. Дори Радосвет Радев, дали го вижда оттам? Виждаш ли? 2009 година става обратното. Износа, икономиката почва да бълва, да работи и става по-голям, колкото вноса за Германия. И така във всички сфери. Това кой го е писал? Моля? Да, без наша намеса, без никакво, нали? Да. Но много ясно, Велев, нали? Виждаш ли ги и ти оттам? Да. Организация на господин Велев отчита спада на сивата икономика всяка година и отчита всичко това. Изсветляване на икономиката, която пряко касае съответно и немските инвеститори. Вчера четох на моя приятел Саша Вучич едно драматично изказване, как един завод, това е борба за Сърбия. Нали, те по принцип сърбите са много по-емоционални от нас. Ние сме малко по-хладни. Така имаме съответната дисциплина. Да не правя други сравнения и с Германия, защото си имаме характер. Ние полагаме също огромни усилия. И това, че имаме най-ниския външен дълг от една от трите страни в Европа, една изключително финансова дисциплина, години наред поддържана. Над 20 години държавата е валутен борд и няма мърдане от финансовата ни дисциплина. Така че сега разговарях и с Марио Драги на съвет, шефа на Европейската централна банка, каза, че няма проблеми с България.
няма какво да дискутираме. Проверките върват. Аз мисля, че ако е живот и здраве, юли месец ще получим покана за чакалнята на еврозоната. Също касае мониторинговия механизъм юни месец. Имаме три неща да изпълним. В момента всички работят по тях. 20% данък, 10% плосък данък, гарантиран. Прекрасна среда за инвеститори. Инфраструктура, която се гради, съответно и към предстоящите големи немски инвеститори сме поели ангажимент и за ЖП мрежата, и за метро до съответните да се продължи местобитания. Но поне сме се разбрали ние да бъдем и по-тихи. Нека да си завършат преговорите, тогава ще говориме кой какво е направил. И включително тук с президента Радев сме обединили усилията си, така че и посещението на Щайнмайер в България, немския президент, също да подпомогне усилията на България в тази сфера. Що се касае за миграцията, тук имаме леко разминаване с моя приятел Зейхофер и бивш премиер на Бавария, сега федерален министър, защото България изпълнила своят ангажимент. И когато преди няколко години той идва в София, аз му казах, вижте, нека си затвориме границите надежно и мигрантите да влизат през контролно-пропускателните пунктове. Там да им се снемат отпечатъци, да се правят медицински прегледи и съответно да се проверяват за връзка с терористични организации. И тогава, ако някой ги иска, нали, отива този миграционен процес, е текъл векове наред. Но е бил не стихиен, не като вълна, за да уплаши така населението в Европа. И никой не е имал тогава против миграцията. Защото е ставала по правилата. Така че България изпълнила и тук абсолютно ангажимента си към Европейския съюз. Стриктно спазване и опазване границите на Европейския съюз. Да, разбира се, ние сме благодарни и за споразумението, което Европейския съюз след срещата във Варна с президента Ердоган, Доналд Туск и Юнкер направихме. Споразумението за България работи перфектно между Европейския съюз и Турция. Надежно пазиме границата. Гранична полиция, флот, армия, когато е необходимо, така че гарантираме спокойствието на Германия от страна на външната граница. Нека всички останали държави бъдат така любезни да си вложат пари, както ние, в съоръжение и да си охраняват границата. Не може да искат от нас след това да ни накажат от там, където са ги пропуснали, да ни върнат в България. Населението няма да се съгласи, ние няма да се съгласиме, но това не значи, че сме против Германия. Просто в този случай считам, че сме абсолютно прави. Те сме изпълнили ангажимента си, години наред го изпълняваме и който не го е изпълнил, да понесе някакви санкции от външните граници, които имат. Извинявам се, но българският народ трудно би приел такова решение при усилията, които и инвестициите, които хората направиха в опазването на външните граници на Шенген. Сигурно мога и други неща да говоря, но за бизнеса, кое е важно? Стабилни данъци, стабилна икономическа среда, огромен фискален резерв, гарантирано чрез валутния борд евро-лев, юни-юли тази година, Шенген, еврозоната, мониторен доклад. Това са темите, които за Шенген не съм сигурен, защото има една държава или две, които са егоисти. Разбирам ги. Няма никаква друга причина. И забавянето на колегите в Румъния. Нали? Но надявам се да наваксат сега като председател. Егоисти защо казвам? Защото ако и България, както Гърция и Румъния са в Шенген, всеки може да влезе от Турция и да отиде до Амстердам или Берлин, без да има къде да си покаже личната карта. Затова е проблема Шенген суша. По-сухопътна граница. Чисто егоистично
И те пазят интереса на своите народи. Затова ние го отнасяме. В случай. България и Румъния. Но за въздух и море, мисля, че няма да са прави, ако не ни пуснат. Несправедливо, защото самите те всичките казват, че сме най-добрите. Във всяко едно изказване и дават за пример. Хем ни дават за пример, хем Гърция в Шенген, България не в Шенген. Това разминаване не е редно. Така че външният дълг ще продължава да пада, зависи кога сключиме сделките за военните проекти за стабилизиране на българската отбранителна способност. Но така ли иначе резерва ни е голям и няма да предизвика трус. А и в край на краища всички сме поели ангажимент в НАТО да направим до 2% разходите по отбрана, включително и Германия. А при тези 3000 милиарда брутен вътрешен продукт, ако почнете да изпълнявате всичките указания за какво въоръжение трябва да правите, ами толкова излиза сметката на година. Така че и Германия да се забави малко с въоръжаването, не е фатално, тя и сега има достатъчно бойна техника. Още веднъж благодаря за всички, които участват тук, на спонсорите, на сметките, които сте извадени. Много ми е приятно да гледам, че България вече изнася и то в, вижте в какви сфери. Машиностроене, електроника, в реалните заводи, в реалната икономика, реалните индустрии. Това гарантира в Габрово пети завод се прави оръжен. Пети. Огромен. И всичко това държи ръста на икономиката на този процент, който е в момента. Само при няколко дни Фич излезе, прочетете, ще видите, че там много от стабилна на положителна и се вдига кредитния рейтинг. Всичко продължава да се вдига, когато ни управлява. И рязко пада, когато дойдат другите. Благодаря.